Здравейте, приятели, родини и мили съседи! Ние, Куспата и съпругата ми Таня, имаме честта и удоволствието да ви поканим да споделите с нас годежът на нашите прекрасни деца Асен и Даниела. Денят на годежа е 14 юни 2024 година в село Братя Кунчеви, пред домът ни на Шатра. Шатрите са предоставени с любезното съдействие на Шатри Златния кон. За кумове сме поканили не кой да е, а сестричката на младоженица, със съпругът си и техния ангел, разбира се, а именно Ася, Христо и малкия Алекс. За доброто настроение ще се погрижат музикантите от оркестър Попеляр. За записването и запазването на спомените ще се погрижи Рачо Рачев, разбира се. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. С уважение, Гуспа и Таня. Merci, merci, bașo să pe nava, te o vesasti, oia janava.